познаваме Chaplin's Dream като ориентирана към прогресив рока и метала банда. В тази стилистика ли е новия албум, който записвате сега? Да, това е всъщност първия албум, така че няма някакви изненади. Естествено, ние сме непозната за повечето хора група, така че няма и толкова кого да изненадаме в случая, но за тези, които не познават, ще бъде в същия дух, в който това, което вече сте чували от нас. Прави ми впечатление, че скромни, че аз мисля, че половината Шумен ви познава и доста от околните градове. Къде още сте свирили освен в Шумен? Ами освен в Шумен сме свирили в Русе, Велико Търново, София, на фестивала в Мъглиш, Миндия. Това е, за което ще срещна в момента. Предстои ни участие в Варна другата седмица и лека по лека се опитваме да запълваме дупките. Какви са парчетата в първи албум, който подготвяте и кои са специалистите, които ви помагат в звукозаписа и в мастерирането? Знаем, че е от значение. Ами, имаме 10 песни. 4 от тези парчета са познати на хората, които са слушали нашето демо. Те ще бъдат включени в албума. Разбира се, ще бъдат записани отново. Тоест, те няма да бъдат в варианта, в който вече са чувани. Вече започнахме записите по албума миналия петък. Тая седмица продължаваме. Там го на етапи. Вече работим с Константин Райдовски, Райдо, който е записал артисти като Джереми Хейзен Лай, Сейнт Електрик, Мирослав Иванов, Теодоси Спасов. Той е отговорен звукоинженер във второ студио на БНР и по негово предложение записваме в читалище Дружба в Харманли, където се ползва естествената акустика на залата. Всичко се записва на живо в задната част на сцената, точно над репетиционната на известната от 80-те години на миналия век група Славяни. Може би си ги чувал. Това е интересно, е. Свирим на живо. То всеки път, като влезе рок група в читалище, май е интересно. Дали защото е неочаквано, дали защото има някакво напрежение между съвременния рок и най-старите институции културни в България, читалищата? Има нещо такова. Има някакъв дух и специално това, че читалище духът се усеща. Духът на рок-н-рола от миналия век, който и ние познаваме. А има ли промени в групата? Кои сте в нея с актуална дата? В групата има промени, да. В момента в записите участваме трима, без Даниел Петков, който вече не е в групата. И в участието на живо ще свирим с Радо Стоянов, който ще бъде на негово място и в момента попълва. Останалите са Явор Станчев на барабани, Филип Любомиров бас. Това е. Радо Стоянов ще свири на китара в предстоящите ни участия. Имаме участие другата седмица в Варна и след две седмици в Шумен в украинската група Синоптик. Това, че записвате албум, не ви пречи да излизате пред публика, май ви харесва контакта на живо? Определено ми харесва и както споменах, се опитваме да предадем живото изпълнение в албума, който записваме и записваме на живо. Предполагам, че ти е известно, че по принцип в повечето от студийните записи музикантите се записват по-отделно. Да кажем, първо се записват барабани, след това басиста ще записва бас партиите отгоре, след това, да кажем, китари и други инструменти, за да се минимизират грешките. Подходът, който Константин Райдовски предложи, беше да записваме на живо, за да уловим тръпката на живото изпълнение. И това е малко страшничко от една страна, защото е по-голям шанс да се правят грешки по време на изпълнението. Но от друга страна, търсения ефект е да уловим самата атмосфера, обстановката, докато свирим заедно. Има ли си име този албум и кога да го чакаме не сред феновете? Албумът все още няма име, понеже току-що започнахме да работим по него. Планираме да го завършим до края на тази календарна година и живот и здраве да излезе в края на март, началото на април година. Кой ще се нагърби с ролята на кръстник и на лорисник на албума и какво представяне сте му замислили още рано за тези неща? Още е рано за тези неща. Поредът си не искаме да се тварим сега с неща, на които не им е дошло времето.